и така. Благодаря. Видали так. Видео. Супер. Супер. Okay? So geht das so schneller nicht. Aber so geht das Wasser raus. So geht das Wasser raus. Hier. Puh. Mit der Löffel, nicht hier. Ich weiß. Also, kochen. Oder wie? So, und dann geht er raus. Und da geht er so. Und so. Und dann geht er hier. Und dann geht er hier. Und dann ist er auf der Glas. Und überall kann er raus. От какво е тази супа, бе, мамо? Александра, от какво е супата? Виж какво има. Какво е това? Що ми го намаза на панталона, бе? Извинявай. Алекс, зъбите от динозавъра ще си ги взимаш ли? Да. Иди ги вземи, за да ги носиме в детската градина, да ги оглозгат мравките. Той има месо. Ама ги зъбите от динозавъра. Ето тук съм ги сложила, ела да видиш, за да ги глозгат мравки. Ето това са зъби от динозавър. Защо са вече бели? Защото са вече оглозгани, защото съм на 1 милион години. Минимум. Може да видя. Виж. Това са зъби от динозаври. Ето виж как пълзи тук една мравка да ги глозга. Ето тук. Ето зъби ги тук си тръгнеме тук. Мама, Кажи. може ли вече да не снимаш? Какво дали може? Може ли да не ме снимаш? Да не те снимам повече. Да. Добре, айде, няма. Не се катери, тук ще паднеш, бе, дете. Ало! Ало! Да, кого търсите? Пупка.